Днеска отивам до магазина. И какво да видя? Виждам напитката на Слави Клаш. Клашвит. Викам, това няма как да не го купя и да го пробвам заедно с вас. Така че сега ще го пробваме. Пише, че е без консерванти. Не знам това какво е, но това е по-скоро витаминна вода. Аз си купих релакс, понеже сега нищо не я правя като това. Сега ще си... Като, нали, да ходя някъде. Не купих актив, защото сега ще релаксираме. Айде, ще пробваме на 3, 2, 1. Защото мириш хубаво. Айде, 3, 2, 1. Това е нещо като лавабер, само че по-несладко. Това изобщо не е сладко. Малко е сладко, обаче не е чак толкова сладко. По принцип пише без консерванти, това да. Zero sugar, което значи няма захар. Има калций, магнезий, витамин С. С някакви цветя е. Не знам. Някой път ще купим всичките 4 вкуса и ще ги сравним. Това може би от всичките, които аз не съм ги пробвала това. А сега ми е на 3-то място. А мисля най-гадното ще е онова фокус. Мисля, че онова ще е най-гадното. Така че, чао! Ще се видим, може би днеска пак. Някъде чакайте видео около 6:30-7. Чао, лек ден от мен!